тяло е много депресирана, не иска да излиза никъде, не иска да комуникира с абсолютно никой и мисля, че трябва да поговорите. Да се обади на Чичо и да излязат нещо на кафе. Амаре, само да не ми се държиш като някакъв петокласник. Не искам да имам нищо общо с нея, не искам да говоря с нея, не искам да говоря с тебе. Какво ти имам, съм и казал, това е. Нищо няма направя, нищо не искам да правя. Остана с обявата за достоинства. Еми, аз и изтрих я за пред него, ама после пак я качих. С никнейм, за да не я види. Ти удали се тази пред тъпо. Искам да докажа на всички кифли в моето училище, че аз владея ситуацията, че кога, къде и защо аз ще загубя моята собствена действеност. Това си е мое решение и мой проблем, разбирате ли? До сега даваха, предлагаха 1000-2000 лева, ама някакъв е предложил 10 000 лева за обявата. Запознай се, това е Лора. Лора съм. Митко, приятна ми е, много ми е приятна. Колко? Каква приятна? И бяхме заедно в Германия, бяхме заедно. Водят към теб. Добре, че там на Дуков направиха ремонт и че беше някакъв ад, не се минаваше. Много добре се получи сега. Преди закъснях за работа, но сега бързичко става. Да, сега иначе стана идеално, добре го направиха. Наболи се, ще е ужас направо. Ще удобно ли да дигна чек за ни телефон? Ало? Кажи, моето момиче, какво става, Кит? Какво е станало, бе, тате? Къде се намираш ти? Какво се случва? Диана Бак, Бок 5, така ли? Добре, тате, добре, идваме сега. Айде, идвам веднага. Извинявам се, ама няма мога ви закарам. Просто с дъщеря ми е станало нещо. Съжалявам, добре, че трябва да ви остатък. Няма проблем. Може поне някаква кола да ми изпратите. Еми, добре, ще се обада след това, като тръгна. Съжалявам просто. Добре, добре. Дано всичко е окей. Чао, чао. Всичко хубаво. Решил си да обядваш ли? Не, аз ядах дроп на фурна, ама за друго идвам да се поговоря. Може ли? За една да, минута. Да, може. Седни. За какво си дошъл? Абе, видях, че и ти не си безразлична към отношенията на Стела и Лазар. Еми, да, както видя, опитах се да поговоря с него, обаче той е много горделив и е страшно дълно. Смисъл, така, видя как ми говореше. Голямо кратуната много. И постоянно на мен ми прави забележки, вика ми напрегнат по доставчици. Много е така, как така, кофти. Искам нещо да измислим, защото съм сигурен, че много обича Стела. И сега всичко от Стела. Защото Стела е постоянно депресирана и не мога вече да я гледам така. Ти не знам какво да измислим, нещо имаш защото ли на мен идея? Не влияе. Аз сега скарани, скарани, ама трудно ми е. Добре, като идея нещо имаш ли? Нямам конкретно нищо, ама аз и Стефания, като бяхме гаджета, бяхме се скарали един път много лошо и съквартираните бяха на заключили, бяха не взели телефоните. Карахме се малко, ама си ти знаеш как е. Еми, това е идейно, обаче трябва да измислим някакво място, защото ако ги затворим в нас, като ги знам и двамата колко са луди, ще вземат да скочат през прозореца. Не знам какво друго смисъл. Макар, че... Всъщност ми дойде нещо на ум, ама ще ни трябват пари. Еми, ще съберем за тях. Аз за друго дойдох. Добре, ще съберем.
Ако мислиш, че проработи. Еми добре, дай да го доизмисля и нещо ще се чуеме. Надявам се идеята на Зара да свърши работа, защото той киселия Лазар въобще не ми се работи. Той се опитва всячески да се провали бизнеса. Татенце, какво имам? Какво имам, миличка? Кажи ми, какво се случило? Моля ти се, кажи ми. Кажи ми, татенце, добре ли си? Не съм просто. Какво има, миличка? Тати, аз пак качих обявата. И получих предложение за много пари. Не. Кажи ми, някой направи ли ти нещо? Не, кажи ми. Нищо. Кажи ми. Спокойно, нищо какво не правиш тук? Някой направи ли ти нещо? Кажи ми. Тати, успокой се. Нищо не е станало. Кажи наистина, ми. Просто... Нищо не направих. Просто като тръгнах да звъня, наистина вече бях решила да го направя. Кажи ми къде е то, ще го убия. Кажи ми къде е то. Направи спокойно. Ли ти нещо? Кажи не, ми. Нищо не е станало. Нищо не е станало. Миличката ми. Кати, просто... Почувствах се много зле. Чак да направя, защото си си нощо знае колко и тъпо нещо. Чак да направя, почувствах се толкова зле. Наистина, и просто не знаех какво да направих. И звъннах. Правилно си поступила. Миличката ми. Ама ти. Как може да я качиш тази обява пак? Аз не иди на уши ми се дължаш. Както и да важно си поступил, правилно. Знаеш какви последствия можеш да има? Знам. Не знам какво съм си мислила изобщо, просто... Миличката ми. Добре, виж какво, давай се махам от тук, не ми се седи тук повече. Хайде, ставай, измисли нещата, иди. Слава Богу, че е ти добре. Радвам се, че постъпил като голям човек и се отказал на време от тази глупост. Окей, пак си същянко, само дете си на дивана. Ти що не си на работа? Ами, защото кончето не замина за Будапеща. Ами, нищо, принципно тя трябваше да заминава, обаче... Си къде е най-интересното, че обещава? Ще ме слушаш ли? Нещо ти говоря. Хубаво, супер. Трябваше да заминава, обаче нещо шефа се размрънка, че постоянно са сменяли графиците в последния момент, не можело така. И всъщност не се наложи да я замествам, тя се върна и затова се прибрах. Обаче въпросът е, че билета са няма на кой да си го даде. Аз мислех аз да го взема, обаче аз утре съм на работа, няма как. Да ми ще един ден такова. Да, шефа знаеш на какво ще ме направи. И затова ти предлагам ти да го вземеш. Имаш нужда, така че според мен ще ти скефи там. Ти добре ли си? Е, какво добре ли съм? Айде бе! За кога е този билет? Еми, за днеска вечерта. Mm-hmm. Да. И какво? Mm-hmm. Добре, кажи ми какво имаш да правиш днеска точно. Нищо. А утре? Нищо. Еми тогава. Добре, как смяташ да замина тая вечер? Е така на тъгъдък, събираш нещата и заминаваш. Еми не така, защо ще не да минеш? Какво ще правя там? Сама... Какво ще правиш? Ще отидеш, ще обиколиш, ще разгледаш, ще ми пращаш някакви снимки. Аз ако бях, щях да си отида, да си ти пращам снимки и ти както сега си депресирана. Да. Айде да имаш нужда, моля те. Това са пълни глупости, няма какво правя там сама. Добре, виж, дори хотел има... Нещо да ме облекат. Хотел има, предплатен. Нямам пари, то за ходене трябва да имаш и пари. Добре, аз ще ти дам джобни, ако това ти е проблема. Колко да изхарчиш там за една вечер? Трябва задължително да новия стела, каквото и да ми коства това. Добре, айде де. Ще ти е готино, ще се отпуснеш на друго място. Какво ще седиш тук и ще се сдухваш? Да, просто това някой неудобно взема някой друг билет.
хотелите и тако. Тя няма нищо против. И без това този билет, ако някой не го вземе... Айде де, моля те! И ще ми пареш снимки. И ще ми купиш магнитче. Ще ти купа една брадва. Айде ти. Ще си помисля. Има време до вечера. Няма ще си помисля, кажи да. Иначе няма да те остава. Айде ти. Така ли ще ми мрънкаш цял ден? Да. Хубаво. Супер! Ама да ми купиш магнитче. Нищо, че ще ти дам пари. Супер досадното същество си, разбираш ли? И... Правя го само, за да не ми досаждаш. И да съм малко далече от тебе, разбираш? Ти като дойдеш, ще си е така отгоре. Излез навънка, излез ето сега. Излизам. Аз мисля за тебе. Ако не се върна, ти си виновна. Е, ако не се върнеш. Какво? Супер? Еми ето, супер. Е, направо си заживея там, като кошар. Ти си по-щастлива. О, глупости. И без това аз се приличам на кошар. Така че... Ама ще ми отива. Ще плесна. Изчезни там нещо. Изчезни там нещо, прави заядане, изкъпи се, ети шоколадче. Айде. Айде. Е, значи. Това то умре лаптоп, как да го включа? 3 часа да си изгледам филма. Зажди тебе. По-добре съм в Будапеща, отколкото с Зара тук да ми пили постоянно на главата. Та, 10 години съм се прибирала в България и ти ме водиш на сръбска скара. Е, нали? Ми гледа, ако ще ми приятелка беше веган и... Не съм... Айде, сега се наваксваш. Ми да, чувствах, че ги заверявам като хапна кебапче, така наш кубе. О, Дани Лорче, здравейте! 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 Какво правите, бе? Здравейте! Гледаме тук телевизийка. Ти не ще се изнесиш? Ами аз щях, обаче не можах толкова бързо да си намеря квартира и се наложи още малко да остана. Какво става тук? Казвате ми, че разследва на убийство. Казвате, тя е свързана с смъртта на тези мъже. Ние така помишлено нападохте, за да се съгласи на това. Е много тъпо така. Аз си приготвих чипс, биричка, организирах ги, филм може да гледаме и накрая няма ни бой, ни скандал. Значи живееш с бившата си приятелка? Не, не би трябвало да живеме заедно. Въобще не трябваше да е тук. Като тръгнахме към Германия, имахме такъв скандал. Така и се навиках. Даже ми показа някакъв куфар там. Каза, че си изнася. Какво прави тук, наистина? Много съжалявам, наистина. Много съжалявам, че трябваше да го виждаш. Не, няма проблем. Просто на мен не ми е удобно да остана тук. Мисля, че... Той на мен не мисли и тук. Даже разбирам защо така се държаха по-рано останалите. Те са и приятели, подкрепят я. Мен не ме одобряват. Съжалявам, че трябваше да присъстваш на това цялото нещо. Мисля, че не е добре да отида на хотел, Дани. Ще се чувствам най-добре. И аз се чувствам най-добре да не съм тук. Обаче вместо Хумър хотел искаш ли да... Не знам, и двамата в момента почиваме до... Трима нека извън София за няколко дни. Мога покарваме с кипа, искаш. Трима до Банско. Супер. Си видиш парк, природния град. Искаш? Да, искам. Но когато приключи нашата почивка, ти ще се върнеш тук. Ще продължат ли тези неща? До тогава, ако не се е променило нещо, не се е изнесла тя, аз ще изнеса тогава, наистина. Просто няма да сме с някакъв покрив. Не става. Дали някой е видял, че съм плакала? Аз... Не, уж се изтрихнеш. Никой не те е видял. Те бяха от другата страна, така че те даже не знам дали заболяваха, че влезли. Но това не го мисли, не се притеснявай за тях. Тати, може да поговорим за това по-стойно? Тати, и аз бих искал да поговорим, не исках да притискам, ама сега ти като каза да, искам ти слушам. Еми, аз много си харесвам Сами. Той се държеше много мило с мене. Много ми беше хубаво с него. И наистина беше невероятен човек. И наистина се влюбих в него. И след това изведнъж разбрах, че всъщност това е било един бас, с който той се е хванал на бас само защото иска да приспи с мене за някакви 200 лева. Леле, ще го убия той, разбираш? Ще го убия това момченце. Не, нищо не прави. Аз просто искам да го махна. Той спомен голата си получи
никога изобщо да не го виждам. Разбираш, не дей нищо прави. И... Значи, като го разбрах това, всички почнаха да ми се подиграват, че съм девствена. В училище беше ад. Не можех да го понасям нищо това. Ама всеки Божи ден беше това, пъти ти нищо не знаеш, разбираш ли ме? Аз бях като аутсайдер, като някакъв инвалид, но се чувствах като извънземно в това училище. Татинка, слушай нещо, миличка. Слушай, значи това, че ти си девствена, ама въобще не е твой минус, не е твой порок. Напротив, аз толкова се гордея, че ти си успяла да се запазиш чиста, не си се хвърлила е така просто на първия срещнат. Това въобще не е твой порок, така трябва да го знаеш това нещо, разбери ме. Остави и какво ти говорят те в училище, те са супер зле всичките, въобще не ги слушай. Разбираш ли? Не знае какво да направя. Наистина не знае какво да направя. И просто реших, че не е честно някой да ме определя за някакви 200 лева за моето тяло. Разбираш, това си е моето тяло. Аз ще правя каквото си искам с него и никой няма право да се хваща на пас за мене. Разбираш, много гадно ми стана и просто реших да кача тая обява и да докажа на всички, че това си е мое решение. Всичко, което правя, си е изцяло мое решение. Разбираш ли ме? Разбирам те. Лошото, че осъзнала си грешката си. Сложния начин си осъзнава, но радвам се, че си осъзнава. Наистина много го харесвах и беше много гадно. Миличко, толкова те обичам, тати. Аз съжалявам, че не ти казах. Просто наистина... Случи ми се за първи път и не знае какво да направя. Наистина не знае какво да реагирам. Наистина просто... Така, не го мисли вече това. Искам да го забравим и... Може би трябва да си обещаваме нещо един на друг. От тук нататък, когато имаш някакви такива дързания, когато нещо те мъчи, моля ти се, споделяй с мене. Споделяй, елай ми кажи, тате, чувствам се така и така. Защото искам да ги избегнем за бъдеще всичките тези ситуации като тази. Разбираш ли? Аз също ти обещавам, че ще бъда по-толерантен с тебе. Ще говоря повече с тебе за темите, които те интересуват, за всичко, разбираш ли? Не искам повече да се изблъскваме такива неща. Искам освен да съм ти баща, искам също така да съм твой най-добър приятел. И извинявай, че реагирах толкова остро за тази обява, но се побърках. Не, наистина, разбирам, това беше много голяма тъпотия. Наистина, просто не съм мислила, просто реагирах интуитивно, наистина. Съжалявам, наистина. Важно, че нищо още не се случи. Много те обичам, миличка. Много. И аз много тати. Трябваше още от самото начало да споделя всичко на тати. Той е най-близкият ми човек. Зара, заради тебе ще си изпусна полета. Спокойно, няма да го изпуснеш, ще го хванеш просто в последния момент. Да, защото ти трябваше какво да се гримираш, за кой? Ами защото ще излизам. Ще излизаш. Ей, какво без гримли да изляза? Еми ще се гримираш тука, а не аз сега тичам. Да. В таксито ще се гримираш. Ми ще се гримираш, а не аз сега трябва да тичам тука по терминалите, като нормална. То няма да има опашка много. Гледай, аз мисля, отида на почивка и се вързам на тъпия къл, да ми вземеш седосвам. Да не забравиш. Ще си взема. Е, сега като ти бие един шамар, ще забравиш за магнити и за... Ако може. Ще мокнеш ли? И да ми звънеш като... Как ще? Ти ли ще ми платиш роуминга после? Добре, дай, пиши ми. А, пиши ми, ще сетиш. Самолета... Е, тук някъде пиши. Спрете. Макво, да ако! Да знам да съм... Ох, добре, айде! Ви си ми скарва нещо. И много да се забавлявам. Айде, че и... трябва да тръгвам, бе! Айде. Какво ме буташ, ще се прибия среди тебе? Уфрен, такъв. Тичкам. Тичам на тебе. Айде, ще пиша. Сега сме към центъра, само трябва да вземем едно момче малко по-надолу. План всъщност е много прост. Митко трябваше да доведе Лазар, аз да кача Стела в последния момент, така че никой да не избяга. Няма на къде да ходят, така че ще се сдобрят. Ето тук може да спре така. Какво стана? Качи ли го? Лазар е в самолета, качен. О, супер! Много яко. По-рано съм го качил, дал съм му сандвич, седнал е, броница съм му дал в ръката и няма какво се опърка. Добре, аз качих тук, що Стела я оставих, забавих я възможно най-много, така че ще се заскат в самолета и вече ще е късно да скачат. Няма какво скачат, трябва да се оправят, трябва да се оправят вътре. Дано да се сдобрят и всичко да наред и да си прекарат много яко. Да, ама трябва да ти признаят, че си много умна, Зоя. Много, наистина. Зара. Зоя.
Нали знаеш, че за мен се зове? Добре, аре, дай пет. Дай пет на ми. Умна си, много силна си, сега така е умна, красива жена, рядко да среща си. Гладна ли си? Ами, да ходят да черпем. Добре, хубаво. Кото се еде, сърми или да ходим супа да едем или кебапчета. Каквото искаш, обаче отиме към центъра, да знаеш. Готов за втори рунд в Сирия, го пристига Дани. С неговия съперник Михайло, която е в червения ъгъл, ще престои един много хубав двубой. Затова може да сложим само едно начало на втори рунд. Динг-динг! Готов ли си? Да. Само да ви кажа, че ние с Лора заминаваме, няма да има няколко дни. Така че да знаете. Хайде, чао. Дръжи, дръжи. Дани? Какво? Дани, чакай само една секунда, поговорим, моля те. Да говорим за какво? Не си на само една секунда. Исках по-скоро ти се извина, че не си намерих квартира и още съм тук. И абсолютно ми е ясно, че заминавате заради мене. Съжалявам наистина, че така се получава. Аз мога сега да си взема нещата и да отида тази вечер в хостела. Не си съжалявам, че така стана. Виж, ние с Лора заминаваме, няма да има няколко дни, така че сега да се изнесеш хостела, никаква файда, разбираш. Просто вече си резервихме хотел, така че през това време мога да си потърсиш квартира някъде. Истината е, че изобщо не съм си търсила квартира. Не искам да се махам от тук, не искам да се отказвам от Дани. Това е голямата ми любов. Now everything we shared in separate boxes in the hole, and all in the rain, and all in the rain can't wash this away, and all in the thunder won't drown out this fear, as we shout one another if we go our separate ways. Аз печелих търга на Кети, чаках я в апартамента. Исках просто да оставя парите, без да ме види и наблюдах я през прозореца. Тя се колебаеше. После баща й дойде да я вземе. Дано свърши тази простия, дори щях да открадна пари от нашите. Здравейте, не съм вече муцане за вас, а отец Николай. Отигне мер тези дрехи, кръщене, дали има нужда някой, ако не е кръстен. Вие, няма ли с Найден да се венчаете? Коки, сериозен ли си? В момента, ако биде Найден, по-скоро опело ще му правиш. И опело мога да направя, не се притеснявай. Давал ли си назаем пари на приятел? Многократно. А, така, многократно. И многократно трябва да го опростиш. Къде? Как къде? Го опростиш заема. Защото това е добро. За грях трябва да направиш добро. Ей, последващия път няма да си размине толкова леко. Продължаваш да...